сключен на законно основание. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен вашият брачен съюз, е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданското състояние и пред вашите свидетели, устно и писмено да потвърдите вашето съгласие. Вие, Анна Здравкова Асенова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Йордан Асенов Йорданов? Да. Йордан Асенов Йорданов, готов ли сте да поемете отговорността и да създадете едно семейство с Анна Здравкова Асенова? Да. Свидетелите потвърждавате ли сключването на този брак? Да. Представям се без видео. Да. Само снимки. Заповядайте да подпишем. Всеки като по-парак. Янка? Аз. Майстор.